обращаю свой взор, а надо мною синее небо, стайкой темной летят журавли. Там в вышине небес, краю безоблачном, пастырь Иисус Христос ждет уж меня. Скоро достигну я той красоты небес и поднимаю снова к небу глаза. А надо мною синее небо, стайкой темной летят журавли. В крике птичьем радости много, к родине вечной возвратились они. Знаю, Спаситель мой скоро придет за мной и белоснежную церковь возьмет. Только прошу тебя, дай устоять в пути, чтобы без пятнышка в небо войти. А надо мною синее небо, стайкой темной летят журавли. В крике птичьем радости много, к родине вечной возвратились они. И така, нека да продължим нашето разсъждение днес. А именно, както вече и аз анонсирах, както аз казах, ние ще говорим именно за това, защо Господ приема едни плодове, едни жертви от нашата страна, а на други не поглежда, не ги приема. За целта аз ще прочета един пасаж, който се намира в 26 глава на книга Второзаконие, където Бог заповядва на израелтяните, които Той ги въведе в обещана земя, Той им заповядва да принасят първите плодове. И това е интересен пасаж, понеже разкрива такива много важни мисли, важни принципи, които трябва да ги научим, трябва да се въоръжим с тях, за да можем да знаем и да разбираме как Бог действа и как Той постъпва. И така, нека внимателно да прочетем мисля 14 стиха първите. И така, 26 глава от първия стих. И когато влезеш в земята, която Господ твоя Бог ти дава за наследство, и я завладееш и се заселиш в нея, тогава да вземеш от първите на всичките земни плодове, които събереш от земята, което Господ твой Бог ти дава, и като ги туриш в кошница, да отидеш на мястото, което избере Господ твой Бог, за да установи името си там. Да отидеш при ония, който е свещеник в онова време, и да му речеш: признавам днес
пред Господа твоя Бог, че влязах в земята, за което Господ се е клел на бащите ни, че ще ни я даде. Тогава свещеникът да вземе кошницата от ръката ти и да я тури пред олтара на Господа твоя Бог. А ти да проговориш, казвайки пред Господа твоя Бог: праотец ми, когато беше скитник, сириец, слезе в Египет, където престроя на брой малко човеци, а там стана народ голям и силен и многочислен. Аз се извинявам. Но египтяните се отнасяха зле с нас и ни притесниха и ни натовариха с тежка работа, а като извикахме към Господа, Бога на бащите ни, и Господ послуша гласа ни и погледна на унижението ни, труда ни и угнетението ни, Господ ни изведе из Египет с силна ръка, с издигната мишца, с голям ужас, с знамения и с чудеса, и ни е въвел в това място и ни е дал тая земя, където текат мляко и мед. Затова, ето, донесах сега първите от плодовете на земята, което си ми дал ти, Господи. Тогава да ги поставиш пред Господа твоя Бог и да се поклониш пред Господа твоя Бог. И да се развеселиш, ти, левитинът и пришелецът, който е сред вас, във всичките блага, които Господ твоя Бог е дал на тебе и на дома ти. Когато в третата година, годината на плащане на десятъците, свършиш отделянето на всичките десятъци за рожбите си и ги дадеш на левитина и на пришелеца и на сирачето и на вдовица, за да ядат отвътре градовете ти и се наситят, тогава да речеш на Господа твоя Бог: напълно изнесах от къщата си посветените десетъци и дадох ги на левитина, на пришелеца, на сирачето и на вдовица, според всичките заповеди, които си ми заповядал. Аз не съм престъпил ни една от заповедите ти, нито съм ги забравил. И последния стих: не съм ял от десятъците във време на жалейката си, нито съм ги издивил за нечисто нещо, нито съм дал от тях за мъртвец. Послушах гласа на Господа моя Бог, сторих според всичко, което си ми заповядал. Така е малко дългичък пасаж, но ние ще извадим от тук най-важното, което ще е полезно за нас. И така, първото действие, което изисква Господ от човека, когато влезе в обещана земя, и тук съвсем ясно той го изисква, след като въведе евреи в обещана земя, там където текат мляко и мед, това, което поисква Господ, това всеки един човек да събере в кошничка първите плодове и да ги донесе пред Господа. Това е една такава трогателна сцена, защото първите плодове, който има градина от вас, знае как се чакат първите плодове. И как искаш тази първата малинка, която порасне, как искаш да я скъсаш и да я глътнеш веднага. Или първо домаче, като озрее, да го откъснеш и да направиш салата. Тук има емоция, обаче има много други смисли, които Бог вложи човек да разсъждава. Като събира тези плодове, като събира ги в кошничка, като носи пред Бога, той да демонстрира нещо, да декларира нещо. И нека да видим първото, за което се подчертава тук, а именно какво говори тази кошничка с плодове? Ето, когато човек идва при свещеника, събира тези първи плодове, слага ги в кошничка и отива на място, и това, което той трябва да рече, следното: признавам днес пред Господа твоя Бог, това той говори на свещеника, че влязах в земята, за която Господ се е клел на бащите ми.
Тоест, първото, което човек трябва да признае пред Господа, че той вече се намира в земята, която Господ му е дал. Както ние знаем, обещана земя, обетована земя, това е преобраз на нашето спасение. Това е преобраз на Божията почивка, в която влиза човек след като приеме Господа, след като стане част от Неговата църква, след като стане неделима част от тялото Христово. Човек влиза в това място, което Господ подготви отдавно, и именно с първите плодове, които той носи пред Господа и ги представя пред свещеники, той декларира точно това. Първото, и което е много важно: аз влязах вече в земята. Аз съм спасен. Аз съм принадлежа на тялото Христово. Аз съм неделима част от тялото Христово. Аз съм в църква. Това е първото, и което е много важно. От тук вече можем да правим изводи. Значи всичко от това, което ние четахме по-надолу, всичко зависи именно от това първо действие, което човек трябва да направи пред Бога. Тоест да представи своите първи плодове на Господа и да признае, да декларира, че той вече е спасен, че той влязал в обещана земя, че той е влязал в Божията почивка. И така, не случайно ние в начало прочетахме за Каин, който принесе плодовете си и те не бяха приети от Бога. Защо? Сега вече можем да отговорим на този въпрос. Защото плодовете, които събрал Каин, те бяха откъде? От земята. От проклета от Бога земя. От земята, която Бог е проклел. Но плодовете, които носи израелтянина като кошничка с първите плодове, това са плодове вече от друга земя, от обещана земя, от Бога. И тук има смисъл. Защото ако тогава Бог изискваше плодовете материални, там може би смокини или грозди или нещо друго, то сега в нашето време плодове имат съвсем друго измерение, съвсем друг смисъл. И това, което произлиза като извод от тези думи, които ние четем, че Бог желае да види плодовете също така и в нас, в тези, които влязаха в Неговата почивка, тези, които са спасени, тези, които Бог избрал, Бог извел от този греховния свят. Бог дълго време се е трудил, както ние четем целият пасаж тук, който също е много важно, защото Господ заповядва и казва той да спомни кой беше той и как Господ го е извел много внимателно и как го завел в обещана земя. Тоест, първото, което нека да подчертаем, че с тази кошничка на първите плодове човек декларира първото: аз влязох и вече се намирам в обещана земя. Аз съм спасен, аз получих това спасение, влязах в тази обещана земя и вече се намирам там. Край. Тези първите плодове свидетелстват за това. Това е първо свидетелство. Един важен момент искам да подчертая. Преди човек да влезе в обещана земя, преди да бъде спасен, той не може да угоди на Бога с каквито и да е плодове. Първият плод, който той трябва да направи, който се приема от Бога, това е плод
на покаяние. И след като влезе вече човек в Божията почивка, след като той се спаси, тогава той може да върши добри неща. Плодове или дела, които са угодни на Бога. До този момент, ако той се намира още в пустиня или още в Египет, той не може да даде на Бога първите плодове. Той не може да даде плодове, които ще задоволят Бога. И тук има една голяма истина, защото много хора слагат каруцата пред коня, както се казва, или искат да обърнат нещата обратно и искат с добрите дела да придобият спасение. Но всъщност всичко става точно обратно. Защото добрите дела или делата, които човек започва да върши след като бъде спасен, те свидетелстват за неговото спасение. И така, следващо, което Бог изисква от човека, това следните думи, в които той напомня откъде произлязъл този човек. Тоест, Бог му казва, а ти да проговориш. Ти да проговориш, казвайки пред Бога. Ето какво трябва да каже човек. Праотец ми бил скитник, та слезе в Египет, престоя на брой малко човеци, на египтяни се отнасяха зле с нас и ние като извикахме към Бога на бащите ни, Господ послуша и погледна милостиво на нашето унижение и Господ ни изведи из Египет със силна ръка и издигната мишца, с голям ужас и знамения и чудеса и ни е въвел в това място и ни е дал тая земя, където текат мляко и мед. Затова ето, донесах сега тези първи плодове на земята, което ти си ми дал, Господи. Още едно нещо, за което говори тази кошничка с плодове, с първите плодове. Тогава, когато ние жертваме пред Бога, именно това най-скъпо. То говори, че ние абсолютно приемаме, че Господ е този, който ни извел от греховния свят, в който ние бяхме, който ни е намерил там, който ни е съжалил, показал милост към нас и ни е довел в земята, където текат мляко и мед. Земя, която е пълна с благословения и именно Бог извърши всичко това, без никакво наше участие. Единствено, което направиха хора, това извикаха към Бога. Всичко друго направи Бог и Той направи същото и в нашия живот. Затова Бог заповядва на човека да спомня тези неща. И това е важно за всички нас. Ние по-често трябва да спомняме къде ние сме били и как Господ ни изведе много внимателно, последователно, с големи знамения и чудеса. Не е по-малко сигурно, отколкото при Израел, който видя Бога в продължение на 40 години. Но важно това да бъде споменато от човека. Човек това да не го забравя. И след като спомни, вижте какво Бог пак заповядва. И да се развеселиш ти, левитинът и пришелецът, който е сред вас, и във всичките блага, които Господ твоя Бог е дал на тебе и на дома, на твоя дом. Тоест, това също е заповед. Когато принасяш първите плодове, когато спомниш как Бог ти е спасил, как ти е дал всичко това, което ти в момента притежаваш, всички тези благословения, включително, искам да подчертая, и обещания, които се отнасят към нас, които се намират в Божието Слово, човек да се зарадва и да се развесели. Това е съвсем нормално и това е заповед от Бога. В църква не трябва да бъдат хора с такива депресивни лица. Всички трябва да се усмихнат. Я усмихнете се. Усмихнете. Така. Всички ние живеем в обещана земя,
където текат мляко и мед. Ние имаме всичко. В послание към Петра той казва, че Бог ни е дал всичко необходимо за живот и благочестие. Бог ни е дал всичко, което можем да си помислим и да си представим. Ние живеем вече в обещана земя. Ние сме влязли в Божието спасение. Ние, както говори апостол Павел към евреи, ние влязахме в Божията почивка. И вече почиваме от делата си. Ние нямаме наши дела вече. Делата всички са Божии. Ние предадахме нашия живот в Божията ръка. Можем ли ние да някакси да недоволстваме, да бъдем сърдити, недоволни, обидени, нещо от този род? Можем ли? За какво? Ако ние правим така, постъпваме така, значи ние не приемаме това, което Бог ни приготвил, това, което Бог ни е дал. Значи, това, когато човек първо принася пред Бога тези първите плодове, не само свидетелстват за това, че той вече е влязъл в Божията почивка, но и това, че той признава, че Бог направи абсолютно всичко необходимо в неговия живот, за да го спаси. И този човек от нищо друго вече няма нужда. И именно това осъзнаване на тези дълбоки истини прави сърцето на човека да се радва. Във всяка една ситуация. Във всяка една ситуация в този живот. Защо? Защото Господ вече реши всички наши проблеми. Той ни спаси. Той ни освободи от всичко. Както, още веднъж искам да повторя, както Павел казва, както Бог починал от делата си в седмия ден в почивка, така и човек, влизайки в Божията почивка, той почива от своите си дела. Той вече няма желания, амбиции, всичко това, което той има, това е Божията воля. И така трябва да е. Тази радост, която трябва да присъства в човека, след като той осъзнае своето спасение, че той се намира в обещана земя, че той има всичко за живот и благочестие, и той да се весели и да се припълни с радост и с хвала към Бога, тогава такова състояние на човека го прави способен този човек да служи на ближния си. И това също е много важно, защото тогава, когато човек няма мир вътре в себе си, той някакси не е способен да прави делата на любовта. Помните, ние веднъж, аз говорих тук за дела на вяра, труд на любовта и спасение на упование. Так именно труда на любовта човек не може да го извършва, ако той вътрешно не е спокоен, ако неговият вътрешен конфликт не е разрешен, ако той не осъзнава в дълбочина, че той е спасен и той се намира в обещана земя, той се намира в Божия покой. Когато човек осъзнае всичко това, тогава той е способен да дава. Тогава той е способен да служи на другия безвъзмездно, безусловно. Без да казва, ако ти направиш така, ще направя това или нещо друго. Тоест, именно това състояние прави човека, неговите жертви да бъдат благоприятни и угодни на Бога. Именно с радостно сърце, именно пеейки и прославяйки Бога, човек може да служи на ближния си. И такава жертва ще бъде угодна на Бога. Ето какво пише в Евреи апостол Павел, 13 глава, 15 стих. Прочее, чрез него нека принасяме на Бога непрестанна хвалебна жертва, сирич, плод от устните, които изповядват Неговото име.
И не забравяйте да правите благодеяние и да споделите с другите благата си, защото такива жертви са угодни на Бога. Виждате, първо хвала на Господа, първо благодарение за спасение, осъзнаване за това, че ние сме спасени и проблемите в нашия живот са решени. Именно това прави човека способен да служи на другите. Ако човек не може вътре да придобие мир, ако той вътре има един постоянен конфликт, как ще служи той на ближни? Никак. Затова следващите стихове, след като Бог заповядва човека да се развесели, и не само той, но и тези, които са с него, тогава се казва: когато в трета година, година на плащане на десятъци, свършиш отделянето на всичките десятъци на рожбите си и ги дадеш на левитина, на пришелеца, на сирачето и на вдовицата, за да ядат отвътре градовете ти и да се наситят. Тогава да речеш пред Господа твоя Бог: напълно изнесах от къщата си посветените десятъци и ги дадох на левитина, на пришелеца, на сирачето и на вдовицата, според всичките заповеди, които си ми заповядал, а не съм престъпил ни една от заповедите ти, нито съм ги забравил. Тоест, виждате как се подрежда последователно. След това, когато човек се зарадва в това, че той вече е в обещана земя, че Бог го е благословил с толкова много плодове, тогава той е способен да служи на тези, които нямат. Бог умишлено прави така, че както между еврейското общество, така и между нас сега има много хора, които се нуждаят. Тези категории хора, които се преброяват: пришелци, вдовици, сирачета, левитинът, който нямаше дял от Бога. Всички това бяха хора, които се нуждаеха и на които израелтянинът можеше да послужи. Можеше да отдели от своето и да даде на тях. Ако в Стария Завет това бяха материални неща, храна, зърно, смокини, сушени там или може би нещо друго, то сега при нас, в нашето време, измерение на това служение е съвсем друго, е духовно. Нека да видим Исуса Христа, който проповядваше и когато му поискаха, помните като му поискаха 1 динарий? Когато го изпитваха там за данъци, за кесар. Казаха му, Исус казва: донесете ми 1 динарий. За какво говори това? Че той нямаше в себе си пари. Той нямаше пари в себе си, но неговите джобове бяха пусти. И другия момент, когато той трябваше да плати, когато питаха Петър: няма ли ти и твой учител да платите данък в храма? И Петър дойде при Исуса. Исус казва: виж какво, Петър, отиди на реката, хвърли въдица и риба, която извадиш, извади от устата и 1 стапир и плати данък. Това пак показва, че Исус нямаше никакви пари при себе си. Но той обогатяваше всички, които бяха около него. Същата случка, мога да кажа, стана с Петър в Деяние на апостоли, описана тази случка, когато той влизаше в храма и един сакат човек искаше да получи от него нещо, а Петър му отговори. Това 3 глава 6 стих. Петър рече: сребро и злато аз нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исуса Христа Назарянина стани и ходи. Всичко това показва, че ние, които се намираме в обещаната земя, които влязахме в покой на Господа, които принадлежим към тялото Христово и сме, може да се каже така, всички наши проблеми са решени вече, ние имаме богатства съвсем от друго естество.
ние имаме знание за спасение. Ние можем да отидем при хора, които загиват и да им кажем, да им разкажем, да им покажем. Даже чрез нашия живот хора задават много въпроси. Тогава, когато ние просто живеем, радвайки се. Тогава, когато ние ставаме като алтернатива на всичко това, което става в света. Когато ние показваме с живота си, че ние сме други. Именно по такъв начин ние трябва да служим. И това служение ще стане възможно след като, нека да се върна обратно назад и да започнем от начало. Когато влезем в обещана земя, когато се спаси човека, когато осъзнае в дълбочина своето спасение, когато сърцето му прилее от радост, от осъзнаване на това, че човека е спасен и всички проблеми в неговия живот вече са решени, тогава човек, радвайки се и славяйки Бога, може съвсем положително, качествено да служи на тези, които са около него. На нас са поверени много хора. Ние сме сложени, всеки един от нас сложен в такова място, където има окръжение от хора, които не познават Бога. И ние чрез своя живот, чрез това духовно служение, когато ние всеки ден, може да се каже така, полагаме живота си на олтара и живеем по Божиите заповеди, радвайки се в своето спасение, всички тези хора, които ни обкръжават, те наблюдават това и по един или по друг начин се влияят от това. Но нека да продължим, защото това не е всичко. И така, човек е спасен, влязъл в обещана земя, в своето спасение, осъзнава, че Бог всичко направи за него, сърцето му се изпълва с радост и човек започва да служи на ближните си. Но има още един момент. Последният стих, с който ние ще приключим нашите разсъждения. В 14 стих. Човека продължава да казва. Нали, слагайки тази кошница пред Бога с първите плодове, човек казва: не съм ял от десятъците във времето на жалейката си. Нито съм ги иждивил за нечисто нещо, нито съм дал от тях за мъртвец. Послушах гласа на Господа моя Бог и сторих според всичко, което съм ви заповядал. Което ти си ми заповядал. За какво говори това? Човек, след като преминат всички тези стъпки в неговия живот, той започва да упражнява една вътрешна дисциплина за себе си. Една духовна дисциплина. Той започва да се дисциплинира. Той започва да разбира, че най-доброто в неговия живот, това е да следва заповеди на своя Господ. Служайки, когато сърцето на човека е препълнено с радост и с осъзнаване на своето спасение, и служайки на ближните си, човек вътрешно се стяга, дисциплинира се. Той разбира, че не може, той ето така просто, между другото, така нищо не правейки, както ние във вторник изучавахме в послание към евреи, че причината за отпадането, това е на много хора, това е ленност. Именно това, че те са лениви. Лениви, не искат да упражняват. Даже имайки спасение, те не го удържат. А малко по малко, поддавайки се на желание на плътта, отдалечават се и в крайна сметка могат да отпаднат съвсем от своята вяра. Ленност, нежелание човек да се труди върху себе си. Нали, нека да напомня още веднъж, че най-голяма победа, която може да придобие човек, това е победа над себе си. Той трябва първо да победи себе си и да прави това, което е необходимо, това, което
очаква от него Господ. И така, завършвайки този стих, този пасаж, израелтянина декларира и казва: не съм нарушил нищо, което ти си ми заповядал. Аз вътрешно се стегнах, дисциплинирах се. И това трябва да, тази последователност, нека да остане при всички нас и да я запомним. Нека, приключвайки, да напомня още веднъж. И така, човек, давайки първите си плодове, духовните плодове пред Бога, той декларира именно това, че той вече е спасен, че той вече е влязал в обещана земя. Да декларира и другото, че именно Бог направи възможно неговото спасение. Именно Бог го изведе от греховно състояние, намери го в този загубил се свят и вкара го в обещана земя. Всеки един от нас е минал по този път. И ние трябва да спомняме как Бог усилно се трудеше, за да ни вкара в църква, да вкара при себе си, в Божията почивка. И именно тези първи плодове те декларират именно това, че Бог ни е намерил, потрудил се и Бог е направил всичко необходимо за нашето спасение и за нашето сегашно добруване и продължава да работи с нас. И когато човек осъзнае тези дълбоки истини, сърцето му се припълва с радост и с хвала към Бога. И тогава човек става способен да служи на ближните си качествено, правилно и започва да се дисциплинира и да упражнява дисциплина върху себе си, да се стяга, да бъде истински воин Христов. Амин.